Защо започнах да се занимавам с политика? Много е простичко. Имахме организация за деца, в която започна да се занимава с права на множество деца. И естествено това нещо ни сблъска с работа с министри, с заместник министри, с различни институции, като отдел за закрила на детето, Държавна агенция за закрила на детето, МВР, съдебната система. И на всички нива ние срещахме огромен отказ. Тоест ние не успяхме да бъдем чути, ние не можахме да защитим нито една наша позиция. Не, че не срещахме разбиране. Напротив, срещахме разбиране на всички нива, но никакво изпълнение в последващите етапи. И всъщност се оказа, че ние без да минеме през политически проект няма да стане. Съответно, всеки един политически проект, който ви е добре известен, той е превзел властта и те не се нуждаят от хора, които да променят тяхната посока. Всъщност това ни накара да направиме да участваме с тази политическа партия на Георги Неделчев, който ни дава възможност да работиме и съответно да налагаме нашите разбирания. Най-важното за нас е да формираме правилно обществено мнение, т.е. проблемите на децата, проблемите, които имаме всички ние, да бъдат чути. А това са най-дребните неща. От паркиране пред детски градини, училища, достъпа до училище, до образование, достъп до здравна система, достъп до здравеопазване, всичко това започва да ни вълнува и да се опитваме да промениме разбирането за него. Това, което искаме да кажем на хората е, хора трябва да се пребориме заедно. Политическите партии и проекти са превзели държавата. Никой не мисли за хората, за децата, за семействата. Ние сме противопоставени на полове, противопоставени сме на разбиране, противопоставени сме на партии. Всъщност познавам ние много приятели, които са от всички политически партии и те са едни много нормални хора. Извън политиката, ние чудесно се разбираме за всички теми, които касаят нашия живот. За качеството на храните, за това как да изглеждат децата на определените възрасти, да не са прекалено разголени, да не са прекалено гримирани, когато са по-малки, съответно момчетата да не бъдат лоши, да бъдат възпитавани в това да помагат, да разбират, да бъдат част от цялото ни общество. Факт е, че партиите по някаква причина не го правят това и няма да го направят никога. Това е нашият устрем да се опитаме да променим дневния ред на политическите партии, да променим дневния ред на държавата, като казваме кое за нас е важно. И това са най-базовите неща, които ние всички са ни нужни. От това да стигнеш до работа, от това да отидеш на работа, от това да имаш превенция в здравеопазването, от това да се спортува активно, хората да бъдат по-добре информирани. Не може в един канал, детски анимационен канал, да пускат реклами за простати, за сърдечна дупета и всякакви глупости. Вагинална сухота, извинявайте, къде е на малките деца до 7-8 години, които гледат анимация, им е нужна вагинална сухота. Това е абсолютна простотия и това се случва навсякъде. Може да видите и съответно рекламите за хазарт се завърнаха на всички билбордове, всички телевизии ги рекламират. Абсурд. Това трябва да спре. Затова ние участваме в тези политически проекти, затова ние ще се опитаме да промениме разбирането за нещата, които са ни потребни и да формираме заедно обществено мнение. Много е важно, не гласувайте за тези партии. Гласуването за статутковите партии, тези, които в момента са в парламента, ни убива. Това ни усъкътява от всякъде. Ще правим видеа, ще се заснемаме и ще се опитваме да говорим за важните теми. Моля ви, следете ни, бъдете активни.